сред експертите, но първо с хляба ще се заемем. Димитър Събев, икономист от Института за икономически изследвания към БАН. Здравейте, господин Събев, драго ми е да ви видя тук. И Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България, когато включваме от разстояние. Благодаря и на вас, господин Иванов, че отделяте от времето си. Днес е официално почивен празничен ден, но въпреки това и двамата се отзовахте на тази покана. Само да ви чуя, господин Иванов, връзката ни дали е добра? Здравейте, честит празник на всички трудещи се. Здравейте, да. Пожелавам здраве и без трудови злополуки през годината. Също така удовлетвореност от работата, по-висока производителност и по-високи доходи. Благодарим за поздравите и пожеланията, дано. Ще започна обаче с вас, господин Събев. Тук и директно, по същество, хляба с този таван за надценката 15%, изобщо това решение на депутатите, как ви изглежда и звучи? Здравейте и честит празник на всички. Хубавия ни празник, в който всички хора гледат да си свършат някаква работа в къщи в деня на труда. За хляба мога да кажа, че поставянето на надценка на даден продукт, независимо какъв е той, дори да е насъщен, от историческа, икономическа, статистическа гледна точка е лошо решение. Защото когато поставиш един таван на надценката, ти не спираш хората да искат да спечелят повече. Ти по някакъв начин законодателно искаш да сложиш един таван, един капак, образуват се напрежения под този капак, това знаете, тенджерата под налягане, какво става. Ако има, примерно, основания цените да се понижат, те винаги дърпат нагоре този капак. Дърпат цените нагоре, дори биха могли да станат по-малко. Ако има пък основания цените да се вдигнат повече, се формира така наречения черен пазар, сваля се качеството на продуктите. Така че борбата срещу инфлацията, която е всеобщ проблем, не само български, но на българите естествено е много голям, не трябва да става с командни мерки, трябва да става с структурни мерки. И аз даже дори по отношение на нулевата ДДС ставка съм изключително скептичен, защото... Ама ето бранша казва, ако я няма тази нулева ДДС ставка, 20% е ръст на цените. Ако има един свободен пазар с една добре работеща комисия за защита на потребителите, която гледа следи нашите интереси, когато има работеща комисия за защита на конкуренцията, съмнявам се, че ще бъде точно 20% скока. Всички знаем, че ДДС-то се плаща от крайния потребител. Аз се съмнявам, че наценката на хляба сега в момента е твърде малка. Доколкото в нашия институт сме правили изследвания, около 400 до 450 милиона лева е прихода от ДДС само от хляб. Това са едни пари, които държавният бюджет губи. Той се лишава от тях. Ние казваме, добре, той ще намери от другаде пари, от другаде да вземем данъци. Обаче ние виждаме паралелно с това, че постоянно има искания, и те са оправдани искания, от определени слоеве от обществото. Искаме по-добри заплати, по-справедливо заплащане, искаме еди какви си привилегии, права. И в един момент става една неравнопоставеност, и аз, въпреки че аз мога да кажа, нали, възприемам се като ляво ориентиран човек, като човек, който е към защита на труда и защита на работещия човек, в един момент виждам едно твърде големи претенции към разходите и твърде така с лека ръка пренебрегване на приходи и се тревожа. Господин Иванов, присъединяваме ви към нашия разговор. Видях, че вече си оправихте кадъра. И ви давам думата, какво мислите вие по отношение на тези 15% таван като надценка за хляба. Господин Събев изрази своето по-скоро негативно отношение към една такава стъпка, която предприеха вчера политиците в парламент. Напълно споделям позицията на господин Събев. Нашата позиция при обсъждането на проекта бюджета за 2024 беше по отношение на намалените данъчни ставки, беше против намалените данъчни ставки за всички сектори, за всички стоки. Намалените данъчни ставки бяха въведени по време на COVID-кризата и целта беше не намалени цени, по-ниски цени, а целта беше подкрепа на бизнеса. COVID-кризата отдавна премина и трябваше да отпаднат и всички намалени данъчни ставки. По отношение на данъчната ставка, намалената за хляба, тя не рефлектира върху намаляване на цената.
И абсолютно безмислено и излишно е лишаването на държавния бюджет от въпросните 400-450 милиона лева. Налагането на таван на цената на хляба също, или таван на наценката, която гласува Народно събрание, също е политически популизъм за нас, тъй като в България по принцип таван на цените не работят правилно. Налагането на таван на цените не работи правилно, тъй като липсва качествен контрол от контролните органи. Те не осъществяват такъв. А кои са, да кажем, кои са органите, които трябва да проверяват? Комисията за защита на потребителите или и някой друг? Ами, основно Комисията за защита на потребителите и Комисията за защита на конкуренцията, предполагам, че са компетентните органи, които трябва да следят за спазването на законовите ограничения, може би и Националната агенция по приходите. Но вижте, себестойността на продукта е трудно изчислима. Тя изисква доста изчисления, доста информация, която да бъде споделена от производителите, и абсолютно много така трудоемко, и ще изисква огромни административни усилия за установяването на това кой спазва ограничението и кой не го спазва. Затова смятаме, че това е наистина популистка предизборна мярка, която, нали, цели да постави позиция, в позиция политиците, че са взели мерки за ограничаване ръста на цената на хляба. Добре, господин Събев. Освен това, хляба далеч вече не е толкова важна потребителска стока в България. Потреблението на хляб намалява и на тестени изделия, увеличава се на месо и други храни. Така че смятам, че наистина това е наистина излишна мярка. И още повече, че в условията тя може би и незаконна, тъй като при гласуван и прият държавен бюджет и при приета норма на ДДС-то от 1 юли 20% за храната и брашното. На мен им е ясно как депутатите променят приходната част на бюджета, намалявайки или оставяйки в сила намалената данъчна ставка. Те намаляват приходната част на бюджета, без да променят другите параметри. Тоест, кои разходи ще бъдат намалени за сметка на намалените приходи, или пък това ще рефлектира върху увеличен бюджетен дефицит. Добре, господин Събев, дайте отзад напред да започнем. Хващам се за последните думи на господин Иванов. Намалява се приходната част, обаче не е ясно от кои разходи ще се реже. Или дефицита ще нараства, нараства, нараства заради липсата на приходи по това перо. Това е проблем, но... Това ще доведе ли до актуализация на бюджета? Не, то няма да доведе до актуализация на бюджета, само това. Да. И може би няма да се стигне до такава, но това е връх на айсберга. Това е симптом за една сериозна болест, и тая болест се нарича българска политика. Трябва да кажа, че аз, така както оценявам нещата, българската политика, политическия живот, по-скоро партиен живот, е един много силно дестабилизиращ фактор за българската икономика през последните години. Тая постоянна смяна на правителства, тая постоянна дискусия, която, разбирате, тя за дребни неща, за някакви дреболи, а в същото време, нали, най-важните неща, които са в държавата, това е оценката на инвестиционните проекти, големите, това е, примерно, дори рекламата на хазар забраната, това минава, се претупва, минава между другото, иначе според за някакви точки, параграфи. И това е лошо. Ние като общество, вместо политиците да задават нашия дневен ред, да ни дават някакъв фокус, цел, да повдигат темите, които са важни за всеки един българин, те ни занимават с неща, които са много далеч от нас. И това точно сега в момента виждаме, взели, нали, правилно каза колегата, взели някакво решение, изненадващо. Какво е това? Искам да ви попитам обаче нещо друго. Обяснете на един човек, който не е икономист, например на мен, но и на нашите зрители, абсолютно простичко и разбираемо,
за всички нас, които не сме експерти, защо това решение за вас е популизъм политически, да се харесаме на избирателя, да се харесат политиците на всички нас, а не работещо. Защото някои хора ще си кажат, ама защо да е популизъм това? Ето, хляба няма да може да бъде по-скъп от тези параметри, които вчера парламента постанови. Ще кажа две неща. Не защитавам тезата на политиците. Естествено. Опитвам се да разбера експертите и да отправим посланието към хората, за да не се подлъгват, ако наистина твърдението за популизъм е факт. Абсолютно. Искате да задълбайте. Точно да. Това е правилната посока на всеки един разговор за икономика. Първото нещо, което... Два са големите факта. Два са големите групи аргументи. Първият е, че голяма част от хляба, който се приготвя в България и се продава, той не се продава от българска пшеница. Той не се продава от нещо, което е расло по нашите полета, смляно е в нашите мелници на брашно и опечено от нашите хлебопекари. Голяма част, може би до 50% дори от хляба, който се продава в България, е приготвен от хлебопекарни смеси, които са вносни. Изцяло внос. И ние, когато казваме, ние решаваме от ДДС тия продукти, ние всъщност даваме едно подаяние от нашата бедна държава на едни големи икономически структури, които внасят тези неща в България, те не са и български. Тоест, ние даваме едни пари на някакви чужденци. Тоест, тази мярка ни лишава от приходи и ги пренасочва към джобове, които не са на българския потребител. Втората група фактори, колегата преди мене, той го каза, много трудно е да се изчисли себестойност по принцип. Ти за да кажеш каква е твоята себестойност, едва ли не ти трябва да разкриеш тайни за своя бизнес. Дали си успял, нали, да намалиш разходите с някакво технологично нововъведение. Дали си намерил някакъв доставчик, примерно от някъде другия край на страната или от съседна държава, който да ти дава някакъв ресурс по-евтино. И по такъв начин те самите производители, те могат много яко много сериозно могат да си манипулират себестойността. Те да кажат, примерно, нашата себестойност е 1 лев, като те де-факто е 70 стотинки. Нашата себестойност е 1 лев. Я идете, ми доказвайте, че не е 1 лев. И оттам нататък вече започват едни схеми, едни дълги операции в зоната на черната или на сивата икономика. И крайният резултат, вместо да направим нещо за добре на хората, е всъщност производителите ги вкарваме, им даваме един много порочен сигнал да работят нечестно. Истинският подход... Има начин да се сложат, укрутят цените. Във Франция, например, за това нещо си има съвсем ясна работеща методика. Но той определено не е команден. Той е по-скоро, как да му кажа, ние българите имаме една много хубава дума, доброзорен. Той е доброволен, ама ако не си съгласиш с това нещо, ще влезеш в черен списък, хората ще знаят, примерно министъра излиза и тази търговска верига казва ги с име. Търговска верига А, Б, С поддържат, нали, ниски наценки, ние сме доволни от тях, има списъци с наблюдавани храни. Има си начини. Това да сложиш таван на цените, това не го ли играхме по време на уния години? Добре, господин Иванов, към финал отиваме на разговора. Да, само по отношение на цената, ако може... Всички си спомняме, че средно цената преди кризата, преди COVID-кризата на хлябът беше средно около 1 лев на масовия хляб, който се потребява в България, Добруджа. Сега вече средната цена е може би над 2 лева. Основният аргумент за повишаването на цените в този период след COVID-кризата беше повишаването на цената на енергията. Тогава, през 2022 година, цената от средно 120 лева... Така да, но сега имаме поевтиняване и на газа, извинявайте. Точно това исках да кажа, че аргументите, повишаването на енергоизточниците, повишаването на цената на пшеницата, повишаването на цената на газа вече не са актуални, не са състоятелни. Точно така. Единствено повишаването цената на труда, но тя далеч не е повишена с 100%. Освен това, себестойността или делът на труда в себестойността на хляба може би е много по-нисък, а не 100%.
Също така, защо смятам, че ако бяха останала, ако беше останала ставката от 20%, нямаше да има драстично увеличаване на хляба, дори въобще нямаше да има, според мен, увеличение на хляба. Защото пазара на хляб и на тестени изделия е силно конкурентен в България. Има стотици производители, които се конкурират на един свободен пазар. И повишаването на цената на хляба ще бъде ограничено от възможностите за внос на хляб от Румъния, Турция, Македония, Сърбия и други места, където цената на хляба е съпоставима с настоящата цена на хляба. Тоест, ако се повиши цената в България, българския пазар ще бъде много изгорен за чуждите производители и те ще намерят начин да внесат евтин хляб в България, за да реализират по-високи печалби. И заради това нямаше да се повиши цената на хляба. И заради това смятам, че това повишаване на тази отмяна... популизъм, а не нещо, което ще помогне. Което ще помогне. Добре, господин Иванов, моля ви само и двама ви, и господин Събев и вас, бързи отговори. Една графика ще покажем, тъй като времето ни приключи, акцента ни премина през цялото време през това, което направиха вчера депутатите по отношение на хляба като законодателни промени, но тук виждаме няколко числа. 3% инфлация, ръст за годината, 13% на средната работна заплата, която е 2123 лева. Спестяванията в банките в България в края на март се увеличават с 8,3% на годишна база до 128,755 милиарда лева. А кажете ми, тези числа оптимистични ли са? Ще влезем скоро в първото 6 месече на 24-та. Каква ще бъде тази година? Разбрахме, че с еврозоната ще почакаме още малко. Господин Събев. Аз лично мисля, че България с нейната геополитическа ориентация взе правилната страна на историята и правилната страна на икономиката. Данните за българската икономика са благоприятни. Аз следя внимателно и пестя критика, но през последните две години имаме положителна икономическа динамика с ръст на реалните доходи на хората. Българите сме свикнали да се оплакваме, но сега в момента нещата се развиват поне като работни заплати. Те са и развиват изпреварващо високия скок на цената на труда, като средни стойности. Това, което мене ме притеснява, ще се повторя, е тази политическа несигурност и това политическо дребнотемие, което отклонява ресурсите, производителните ресурси на българите, от това да преследва по-добър живот и да реализират големия потенциал на нашата нация. Икономиката ни е добре, финансите ни са добре, политиката ни е зле и политиката може да ни обърне колата, за това да не го позволяваме. Благодаря ви, господин Събев. Господин Иванов, финално изречение. Ами аз, съжаление, няма да съм такъв оптимист. Смятам, че българската икономика трябва да се развива с много по-ускорени темпове. Не трябва да се задоволяваме с икономически растеж в порядъка на 1,8, 2-3%. Трябва да растем с 5-6, за да конвергираме и да достигаме нивото на доходите и качеството на живот на нашите партньори от Европейския съюз. За това трябват реформи, трябва политически, трябват стабилност в политиката и много инвестиции. За съжаление, България не е така привлекателна страна за чуждестранните инвестиции, а дори за българските инвестиции последните години, именно поради влошената бизнес среда и влошените условия за правене на бизнес. Благодаря ви, господин Иванов. Следващия път ви очаквам в студиото. Светли празници на двама ви. Благодаря ви още веднъж, че приехте поканата ни на 1 май и на този почивен празничен ден. А сега, уважаеми зрители,